Сега, Бургас, да кажем, че е около 200 000 човека. Нека да следваме формалната логика, за да бъдем практични. 200 000 човека. Ако 20 000 от тях говорят с 50 души, ние вече сме в парламент. Привлекат. Ние не трябва да следваме матрицата на онези, които ни вкарват в нея. Трябва да имаме собствена. Всеки в телефона си има указател и всеки може да разговаря с една брой хора. Ако, да кажем, само вашия град говори с трима души, ние ще имаме повече гласове от ГЕРБ. С трима. 200 000 души по три, колко човека си? Така. Говорим обаче за избори, които се провеждат цяла България. Тоест всеки българин. Дори турците призоваваме да не гласуват за ДПС. ДПС не защитава техните права и свободи. ДПС ги връща в средновековието. Призоваваме и циганите в България. Не се поддавайте на манипулации. Призовавам ги от тази трибуна и ги предупреждавам, че ако партиите, които те подкрепят, станат партии на войната и обявят война, и бъде включен в България война, нито партийните лидери, нито партийните членове, нито тези, които са ги подкрепили, ще останат живи. Това е началото на гражданска война в България. Предупреждавам най-официално. Българите не са съгласни турската партия ДПС да ги вкара във война с Русия. Има социологическо изследване, направено от Международна агенция Европейска с най-високите стандарти за България, което е представено на Урсула фон дер Лайен. 85% от българите не подкрепят включване на България в тази война. Но забележете мотива, който е посочен в изследването. Българите смятат Русия за права. Да. Това се знае на управленско ниво. Знае се и на по-високите нива в Европейския съюз. Тук не става въпрос за реално кой е прав и кой е крив, защото ние нямаме реални данни нито от едната страна, нито от другата. Говорим за усещането какво е. Говорим за човешкото какво е. Това прави социологията. Тоест, европейската политика знае какви са настроенията в България. Не случайно обаче заседанията на НАТО и въобще форматите се случват в България. Точно заради това, че България е по-голяма контра дори от Унгария. И правилно. Защото не е важно какво ще мислят другите за нас. Няма значение това. До мен не са стигнали европейски пари, повярвайте ми. Нито едно евро. Предполагам, че и до вас. Милиарди, милиарди, трилиони да са минали за България. Те са отишли в джоба на Певски, Доган и Борисов. И Прокопиев. И Прокопиев. Това са хората, които са крайните получатели на европейските средства. Оттам по офшорки или по връщане обратно назад, не знам. Но ние нито получихме магистрали, нито получихме здравоопазване, нито получихме достоинство, че сме европейски граждани. Нищо. Ние обаче сега нямаме никаква причина да стимулираме включването на България в една война, която не е наша. Българските граждани не искат такава война, защото никой не е формулирал какви са националните интереси на България за това. Очевидно, процесите са необратими. Очевидно ще се случат неща, които трябва да се случат или които Господ допусне да се случат. Но ние не трябва да стимулираме и катализираме тези процеси. Тези, които са гласували за ГЕРБ, ги призовавам да не го правят. След това те няма да бъдат пожалени. Те ще бъдат същите, те ще бъдат такива, каквито са лидерите. Българските турци да не да гласуват за ДПС сега, защото утрешния ден те ще станат жертвите на това решение политическо. Винаги след нощта идва ден. И винаги в един момент справедливостта се реализира по един или друг начин. Най-голямата опасност за България е войната. По-голяма от нея няма, защото след война има само тишина.
Затова ви призовавам, обръщам се и към тези, които ни гледат онлайн, нека бъдем този път адекватни спрямо историческия прозорец, който ни се е отворил и възможността да обърнем времето по Левски, а не то нас. Ние трябва да дръзнем в посока да променим играта и сега имаме перфектна възможност да го направим. Не подкрепяйте партии, които в момента се готвят. Те бяха с нас, техни представители в Австрия, именно в Виена, за да уредят след това с глобката, която да гласува за подкрепа за войната. Там бяха. Знаем ги поименно. Призовавам всички български граждани, особено не гласувалите. Ако вдигнем активността между 30 и 50%, ДПС ще стане с 15 депутата, а ГЕРБ ще останат с мълцинство. Независимо колко са купили, независимо корпоративния вод, независимо от всичко. Единственият изход на България е да вдигне избирателната активност мощно в посока подкрепа на партии, които са антивоенни. Не казваме, че това са ние сме единствени. Гласувайте за който искате. Както прецените. Но в никакъв случай за ГЕРБ, ДПС, ПП и ДБ. Там и ИТАНА. Те са включени също в играта вече. Това, което предстои да се случи на Европа, вече се е случвало. Европа два пъти е изравнявана с земята. До нула. Сегашните оръжия нямат нищо общо с оръжията от Втората световна война. Сегашните заплахи са много сериозни и повечето от хората не ги осъзнават. Ако България, всички смятаме, че трябва да пребъде като държава на българите и да не дадем възможност на тези, които гледат лакомо за тая територия, трябва да останем единни в антивоенната политическа риторика, докато отмине голямата заплаха. Ние сме били винаги достойни хора. Аз винаги съм виждал българите като най-умните в света. Виждал съм ги като най-кадърните, виждал съм ги като най-красивите. Сега, като бяхме в Германия, бяхме повечето мъже, искахме да се върнем максимално бързо. Да. Така. Предлагаме ви да си направим райската градина, която Господ е откъснал за нас. Предлагаме ви да вдигнем България от пепелата към слънцето. И да започнем да живеем в рая, като върнем всички наши сънародници тук. Те са достатъчни за всичко. А ако не ни стигат, в Руската федерация има 50 милиона, които се самоопределят за българи. Аз смятам, че ние нямаме криза от към българско самосъзнание. Имаме криза от към българско самочувствие и достоинство. Дайте цялата нация единно да си дадем възможност да го направим, а ние с господин Михайлов ви гарантираме, че всяка дума, която сме казали, ще се случи по най-добрия начин и то за кратки срокове. Благодарим ви.